Гледаме челюсти по TV7 и едно разтърсващо прозрение на парламентарния замшеф Мая Манолова. Всъщност, ако трябва пак да бъда крайно откровена, напоследък се убедих, че по-добре човек да казва истината. Горката Мая вече в трето народно събрание е депутат, а чак сега разбира, че е по-добре да се казва истината. След това откровение, някак думите на Мая Манолова вече не звучат като чиста монета. Нашите глави не са толкова важни. Важни са хората и българските граждани. Според логиката на Мая Манолова излиза, че българските граждани са важни. Ама напоследък. Напоследък се убедих, че по-добре човек да казва истината. Понякога политиците си спестяваме истината до край. По-удобно е с няколко мъгляви фрази да избягаш от честния отговор. Май на последния форум на БСП е имало точка в дневния ред. Да казваме ли истината или не? Да си спестиш неща, които бяха поставили в не толкова добра светлина и теб, и твоите колеги, и твоята партия. Тя светлината в българската политика и без това едва мъждука. А казусът с истината като цяло е доста мъгляв, дори на най-високо държавническо ниво. Кажете истината. Искате да изложа. Интересна логика демонстрира министър-председателят. Ние, обикновените хора, си мислим, че когато някой те попита за истината, последното, което иска да чуе, е лъжа. Кажете истината. Така! Искате да изложа. Не искам истината. Казах ви, искате да изложа. Мария, съвсем се обърках. Не мога да разбера кое е истина и кое е лъжа напоследък. Вие не отговорихте на въпроса. Ами добре, да приемем, че ще задържа отговор. Защо? Защото считам за некоректно да питаме каква е истината. Обяснявам ти, Румене. В политиката да кажеш истината означава, че опонентът ти иска да излъжеш и за това задържаш отговора. Напоследък се убедих, че по-добре човек да казва истината. Кажете истината. Искате да изложа. Да приемем, че ще задържа отговор. Не знам колко ни се е изяснило, но едно е сигурно. Когато на народа не му е ясна истината, се случва това. Така трябва да бъде. Посрещнете господарите на ефира Мария Игнатова и Румен Угрински. Започваме с една радостна новина. Стига сте целувки, Мария. Да. България стана първата страна в света, която организира толкова масов протест чрез Фейсбук. Пред свои близки Станишев заяви, че обмисля да изиска от създателите на Фейсбук бутон "Не харесвам това". Миналата седмица Батков и Сираков заровиха томахавките за 3 минути в интерес на Левски. Не 3 минути. Ще ги даря откъде ще ходят, след като от ССК пак им извадиха камата. Добра новина за любителите на алкохола в България, Румене. Вината, ракиите и коняците, произвеждани от правителствената винарска изба, вече се продават в интернет. Чудесно, Мария, вече 100% от българите ще имат какво? Интернет! А сега, внимание, следва 100% танц на нашите прекрасни адреналинки! Сърце! Кръвта ми се оттласка с ритъма на техния танц. Момичета, Румене, ще взема да ги пратя някъде далеч и да те видя тогава какво ще правиш. Не, само това не, Мария. Няма да го преживея толкова далеч от мен. Не. Ами ако са по-близо, например, в Чехия. Че какво е на Чехия? Здравейте! Бой Ваклинов от Господари на ефира. Кажете, как точно изпращате хора на работа в Чехия? Как ги изпращаме? 10 години се занимавам с тази. 10 години. По-късно
скоро ще видите как хванахме в крачка организаторите на измамната схема... Кой? Що смееш? Кой сгреших? Давай, нищо, перфектен си. Организаторите на измамната схема за работа в Чехия. Преди това ще отскочим в на кафе, за да видим какво са забъркали там. Искаш и ние да си забъркаме тук кафе? Ти достатъчно ги забъркваш. На кафе при Гала забъркват екзотични коктейли с загадъчни съставки. Изшейкваме няколко пъти, за да се поразят продуктите. Така. А комбучата? Тя е най-накрая. Добре. О, слава богу! Че то, ако е без комбуча, аз няма да го пия. Сложим ли комбучата тук вътре, ще гръмне. Запомни ли, Румене? Да не вземеш да сложиш комбучата вътре, че ще има... Сложим ли комбучата тук вътре, ще гръмне. Не може. Да, и трябва да е газирана, забрави. Само че замръзна. И не може. Замръзнали? Видя ли сега, Мария? Ако бяха сложили вътре комбучата, поне със сигурност нямаше да замръзне. Дай го дарим нещо да го направим. Не, чакай. Мислиш ли? Как се прави? Ами, размразяваме. То с размразяване и баба знае. Гала има предвид нещо по-драстично и бързодействащо. Или правеше нещо е така, не се ли удръше някакво? Може и с удар, но по-леко, че да не стане някоя беля. Спокойно. Гала все ще измисли нещо, за да отвори непокорния шейкър. Ще обичам така. Чакай, Сашето е събрал много сили, защото отдолу носи... И аз си дигни половера, моля, да кажеш за малко. Превъзходна идея! Сашето си вдига половера. Температурата в студиото се покачва и шейкърът се размразява за нула време. Не, момент. Нищо не се вижда, но няма Ами, нищо. защото... Ето, без да се вижда нищо, няма да стане. Саше, дай малко по-отговорно, че жалко за комбучата. Тъй като Сашето носи тениска, секса е мираж, ще събрал доста енергия и сили, може да отвори капака, предполагам. Давай, Саше! Сексът ако е мираж, то комбучата е реалност! Мария, извинявай за неловкия въпрос, ама какво всъщност е комбуча? Комбучата, Румене, е чудотворна чайна гъба, която съдържа разнообразни здравословни вещества. Затова е много важно Гала да отвори шейкъра. На другата страна се отваря Круме. Така. Топла вода. И Крум не успя. Какво ще правим сега? Топла вода. Еми така ще извинявай. Ура! Открихме топлата вода! И спасихме коктейла! Браво, Пепи. Аз обичаме. Браво. Ще ви ясно за комбуса. Само това остава. След целия този зор да забравят комбучата. Срамота. Тогава Сашето ще трябва да напише на тениската си вместо сексът е мираж, комбучата е мираж. Само от тази прословута комбуча да не вземат да им се привиждат миражи на хората. Боби, не ти се отразява добре комбучата. Всичко, прекрасно се чувствам. Нещо ти стана. Ама и на доктор Папазова, и на нея. И все пак май няма да си направя коктейл с комбуча, Мария. Нещо ме съмнява, а и доста трудоемко ми се струва. Румене, на тебе как ти се отразява комбучата? Ти мираж виждал ли си? Аз комбуча не знам кой е първо. Аз и сега виждам мираж, Мария, да. Още не мога да повярвам, че вода шоуто заедно с Мария. Да те ощипа да повярваш. Не, предпочитам да ме ухапеш. Прекаляваш, започваш да се държиш скандално, което значи, че е дошло време за скандалната рубрика. Или по-точно рубриката ни за резили и скандали. Гледам и не вярвам на ушите си! На четвъртото място е фокусникът Валерий Иванов Жокера с един номер съшит с бял конец в комисията Павлов по ТВ7. И в присъствието на Мис България 2012 Габриела Василева. Да не се задавиш. Ако беше глътнал сабия, щеше да е по-ефектно, но и с бял конец става. Нали няма страшно? Но за вас не. Всички членове на комисията Павлов тръпнат какво ще се случи. През окото, ако го изкара през окото, ми кажи да не гледам. Само ще ти използвам тук гремчетата. Ай, чуга, бе. Виж миглата. Стига, бе. Значи наистина било възможно да си зашиеш мозък. Надявам се, че успяват да свързват двата края с този номер с конец.
Следващия път очакваме жокера да си залепи ушите с телбот и да зашие цип на устата на водещия. На третото място е Станислав Станилов от „Атака” в референдум по БНТ1. Дискутира се отмяната на забраната за тютюнопушене в заведенията и този път Деница Сачева от гражданска инициатива България без дим е в „Атака”. Вие сте управляващ в момента, така че Не съм управляващ изобщо, затваряйте си устата, защото ще да можете да... И това, ако не е брутална заплаха за физическа саморазправа. Изобщо затваряйте си устата, защото ще И можете да промените Този история с тройната коалиция някой си изпати. Моля ви се, да се уважаваме, уважавали сме се в комисията. Да, вие сте... Знаете моето мнение. Вие сте моля ви се, ще дойда там. Защо ми се струва, че някой ще си изпати от този референдум накрая? Не бой се, Мария! Водещата Чешмеджиева е озаптявала самия лидер на „Атака”, че със съратника му ли няма да се справи. Някакъв проблем има ли да ви задам въпрос? Това е национална телевизия. Последното нещо, което съм мислила, че Казахме е бащиния. ясно. Отговаряме на въпрос. Казахме ясно. Айде, че все няма пак да и политическите партии да не си мислят, че този парламент има бащиния. Това искам да ви кажа. На живо изявление по телевизия. Значи аз ще задам въпроси, а пък на който въпросите му харесват, на вас това не ви харесва. той да отговаря. Не, аз ви попитах, аз не съм го, дори не съм го коментирала. Си е ваша работа. Аз ви попитах, господин Сидоров. Тя е следната. Не подкрепяме нито тази Не ми харесва. Но да се върнем към паметното участие на професор Станилов в референдум. Дайте, чакайте сега. Професор Станилов. Нямам никакво намерение да си мълча и да не казвам истината. Споря с вас. Затворете си устата, Вие сте народен представител. Не, чакайте момент. Затворете си устата, като говорите с мен. Професорът демонстрира академично ниво на общуване. Затворете си устата. Вие сте народен представител. Не, чакайте, момент, моля ви. Моля ви. По-стар от вас. Добре ни вървеше. Моля ви, госпожо Сачева, дайте ми някаква възможност все пак да си контролирам ефира. Възможно ли е това нещо? Сме дошли политически. Просто моля ви си. Бива ли такова нещо? Поканили професор Станилов в референдум да го ядосат с мнения различни от неговото? Скандал! Добре, че все пак се удържа да не ошамари опонентката си. Затваряйте си устата, защото ще можете да някой си изпати. Затворете си Вие устата. сте народен представител. Моля ви, госпожо... Предлагаме следващия референдум да е на тема за и против физическите забележки при политически дебат. Тройната коалиция някой си изпати. Моля ви, госпожо... На второто място е танцът на рожденника лорд Евгений Минчев с неговата дама, бившата порнозвезда и политик Илона Сталер, по-известна като Чичолина. Ето как на връх 50-тия си рожден ден лордът от Златица стана и Lord of the Dance. Колко практичен се оказа лорд Минчев, нали, Мария? Така е. Другите знаменитости си канят шоу звезди и политици за повече блясък, а наш Евгений 3 в 1. Политик, актриса, че и порно звезда. Вероятно така му излиза по-евтино. И затова така весело подскача. И на първо място е уличната атака на музиканта Васо Гюров срещу депутата от БСП Спас Панчев. Вторият първо беше гост в денят отблизо по БНТ1, където разви интересна теза по казуса с тютюнопушенето. Виждам, че всеки се грижи за здравето на българина. Искам да попитам, а тези десетки хиляди, които са уволнени от работа заради това, че заведенията затварят, те са също поставени на риск, защото безработицата се доказва, че е по-голям риск от пасивното пушене за хората, които получават инфаркт. Брей, според депутата Панчев, забраната за пушене означава и забрана на живота за много хора. Точно тази смела интерпретация вбеси и Васил Дюров, който причака със собствен оператор политика пред изхода на телевизията. Най-големите заводи в държавата, щастни ли е то бизнес? Тази държава не е само бизнес. Тази държава не е само бизнес. Тази държава има и деца, и подрастващи пенсионери. Какъв бизнес?
Този бизнес, 23 години слушаме за този бизнес. Вие се сипате, вие тази държава не говорите за бизнес. Не ви ли е малко срам? Следващия път, като говорите такива глупости, ще дойде тук 100 човека. Разбирате? Да, ще дойдем и точно така. Не ви ли е срам? Ама не ви ли е срам? Как сте прав? Как сте прав? Че получават хората инфаркти за това, че ги уволняват от работа. И аз ще се опитам да схвана логиката на господин Панчев. Заради забраната, много заведения губят клиенти и затварят. Служителите им остават без работа и поради това здравето им е застрашено. Повече отколкото на пасивните пушачи. Така ли, Румене? Така излиза, Мария. Тогава утре или в други ден не 100, а най-малко 1000 души ще посрещнат на улицата следващия политически реформатор. 3 милиона, 20 милиона руснаци пият. Да станем като тях ли? Какво като пушим? Дай да почнем да пушим и в кината, и на спорта. Не, това е. Вие ставате слуги на ресторантьорите. Какво справа? Точно така. Цялата ви група, целият ви половин парламент сте слуги. Как да не е така? Защо не станахте преди това, когато бяхте в опозиция? Как защо? Съвестта е една в опозиция и съвсем друга на власт. Корупцията, как сме с корупция? Как сме най-корумпираната държава? И какво правим? Значи всичко трябва да се промени. Така. Но не това убива България. Не това убива България. Всичко трябва да се промени в тази държава. В България и вие не може да убиете за радост. Вие не може да убиете България и това е най-хубавото. Обаче не се живее така с кое не я убива. Което не я убива не значи, че трябва да го допуснем. Така че точно по тази логика, както тютюнопушенето не я обръща и не я убива, така и вие няма да убиете и затова ще отидете много скоро. Това, че политиците няма да убият България, не значи, че ще спрат да опитват. Той е бизнес, не е духа на България. България не е дух, не е бизнес. България не е бизнес. Тия, дето ги чествахме вчера и оня ден, ако знаете за кои става въпрос, те изобщо не са се били за бизнеса и не са умирали за това. А вие само за това мислите. Вас ви вълнува само бизнес. За това 23 години се вижда на какво ниво сме. Защото се вълнувате само от бизнес. Политиците се вълнували само от бизнес. Това е много общо казано. По-точно да се каже, че се вълнуват не от бизнеса изобщо, а от собствения си бизнес. Едно е ясно. Ако гражданите последват светлия пример на Васил Гюров, политиците или ще спрат да плямпат глупости в ефир, или ще спрат да гостуват в телевизиите. Ли политиците да плямпат глупости? Всичко е възможно, Мария. Аз не съм голям оптимист, да ти признаеш. Не дай така. Трябва да гледаме оптимистично. Ето, например, аз съм сигурен, че нашия Боби Ваклинов ще разплете до край измамната... Не ме блъскаш, ще се блъсна. Ще разплете до край измамната схема за работа в Чехия. В Боби не се съмнявам. Даже ще видим как се вклини в схемата и се изправи очи в очи с един от организаторите. Защото той не е Ваклинов, а е Вклинов. И се вклинява. Боли така? Не те ли боли, бе? Малко. Здравейте, тук се обаждам. Има някаква обява за работа в Чехия. За строителство, аз в строителство съм работил. Всичко съм работил. Условията по заминаването 270 евро с еднократни разходи по заминаването. Тая сума влиза. Автобусният билет до Прага 70 евро. 100 евро е нашата комисионна, плаща се в София в момента на заминаване. Да. И по 100 евро се плаща в Чехия за чешката агенция. Общо всичко 270 евро разходи по заминаването. Имате подсигурено общежитие без храна. 120 евро месечно общежитието на човек с всички консумативи. В Чехия, като пристигнете на място, сключвате договор с колегата, което ви гарантира 100% сигурност. Имате един месец период на обучение и изпитателен срок, след което се сключва трудов договор с осигуровки. Имайте на предвид, че сме най-старата фирма, която се занимава с изпращане на работници за Чехия. От колко време се занимавате с това? 10 години изпращаме абсолютно всяка седмица групи, да парираме автобусни места. Вие ако се запишете тук така да отбиете номер и не дойдете, после не си вдигате телефона, ще дължите на устойка на автобусната компания, която ще си потърси правата спрямо вас. Ще дължите 35 евро на устойка. Така че просто подгответе се на 100%, до неделя има време, то тогава ще се записваме кандидатите. Добре. Решихме да не плащаме неустойка и отидохме на автогарата в деня на заминаването. Работа в Чехия ли, хора? Господин Василев, здравейте!
Бой Ваклинов от Господари на ефира. Кажете, как точно изпращате хора на работа в Чехия? Как ги изпращаме? 10 години се занимавам с тази 10 години. Да. Взеха ли ви комисион на 100 евро вече? Още не са. Няма право това да го прави този господин, да знаете. Вие си признавате. Чакай да ви стисна ръката. Вие си признавате, че няма право да взимате комисион на 100 евро. А какво правим, ако... Ако притеснихте се нещо, а? Не, изобщо не съм. Притеснен ми изглеждате. Не знам защо. Притесни се, господин Василев. Изобщо не съм се притеснил. Защото тия хора отиват и започват работа там, разбирате? Никаква работа не започва. Ето хората май почват да си тръгват. Добре ще направите, ако си тръгнете. Никой не си тръгва. Така вие нямате право, отново повтарям, да взимате комисион от 100 евро. Също така, вие взимате по 140 лева за билет, нали така? Да, на мен толкова ми излиза. А билета, знаете ли колко струва до Чехия? 114. 114 е билет. Каква е цената на автобуси за Чехия, за Прага? 114 лева. А има ли намаление за групи? До 10 на борт, примерно, както вие казвате, до 15 човека. 16-15%. Тоест, доста повече пари ви влизат в джобчето, господин Василев. И отделно, на вас ясно ли ви е, че вие нямате... 500-600 евро за обработка на документи, разбирате? Ето, вижте, тези хора ще пътуват към Чехия. По-добре да не го правят, скъпи приятели. Защо? И сега настъпва кулминацията. Защо не трябва? Знаете ли каква е кулминацията? Вие нямате регистрация за фирма посредник. Нещо по-важно, вие нямате договор с работодател. Вие нямате право. Отново да обобщим. Господин Василев няма право да взима комисион на 100 евро. Взима им повече пари, отколкото е необходимо за билети. 10 000 човека съм изпратил. Всички хора работят. Да. Ето как работят българите в Чехия. Има и други измамени. Са около 25-6 човека. 5-6 българи, които някои от тях нямат билети да се приберат. Може би все още са там. Седат там и се надяват, че ще им се намери работа. И това е просто една много голяма схема в Чехия, Прага. Имате ли представа колко души всъщност там има, които са измамени също като вас? Едно 100 човека има. Те са вече на нула. Не им дават заплати, дават ли пари на аванс. А то стига само заплащане на квартира и за храна. 10 човека по 100 евро. 100, 200, 300, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1000 евро. 1000 евро е намазал днеска господин Василев. Знаете ли какво става след това? Знаете ли какво става след това? Отиват там, в Чехия, и хората се оставят на произвола на съдбата. Ако 90% са измамници, аз не съм измамник, господин. Така ли? Да, абсолютно измамници така казват, между другото. Това е за сега от Централна гара и от Веселин Василев. За Господари на ефира, това съм аз, Боби Ваклинов. Очаквайте в най-скоро време Бой Ваклинов отново да провери дали схемата продължава да функционира. А след малко ние ще проверим как функционират някои телевизионни водещи. Ние с тебе ли как функционираме, Мария? Ако питаш мен, липсва ни малко по-здрава спойка, така близо стена. Изобщо не става дума за нас. Този фестивал си е разделен на бившите съветски републики, на скандинавските такива и на ОПА. Повече след малко, защото първо трябва да разберем какво се налага спешно да си закупим и откъде. Което ще разберем от нашата реклама! Ето ни отново след рекламите! Мария, не викай толкова, че направо щупи прозорците в студиото. Тук няма прозорци. Защото ако имаше, щяха се щупят за това. Значи много предвидливо не са сложили. Обзавеждането често създава проблеми. Виж. Денят започва в неделя с Георги Любенов и дискусия с гостите относно поредната Евровизия. Този фестивал си е разделен на бившите съветски републики, на скандинавските такива и на ОПА. Няма ОПА. Жоро Любенов така се засили, все едно е тръгнал за Евровизия. Ако се беше плеснал на земята, визията му хич нямаше да е евро. Такива и на ОПА. Всъщност, сърчицето на водещия като че ли подскочи повече от диванчето. Подобно стряскане може да се сравни само с стряскането на един друг Жоро. Толкова от вестник сега. О, насичката. Малката насичка са ми я взели. Такива и на ОПА. Такива и на ОПА. Ами така са жоровците. Само да напомним на по-младия да внимава с подобни резки движения, да не се обади онази стара травма. Нискобюджетният филм отнесе общо 6 приза. Аз за това правя само плавни движения в студиото, Мария. Какви са тези плавни движения? Румене, внимавай да не се сетиш нещо, утре вечер пак ще трябва да водим шоуто. Нищо ми няма, да ще изтанцувам един финален танц!
с моите адреналинки Вики, Ками и Пепи!